Тогава живеех в Драгалевци. Спираш на една бензиностанция, си купуваш някакви неща, аз таки са кефих. Бисквити, някакви ядки, такива неща. Спирам, си купувам всяка вечер, като се връщам вкъщи. Той вика, ти спираш там и ние трябваше, ти като спреш и като влезеш вътре, да ти сложим отзад в колата един плик с наркотици, 200 метра по-надолу да спрем, да те фанем с наркотици, да те приберем и да те обвиним, че си наркоман. И аз го гледам това. Викам, а ти къв си? Той вика, няма значение, но знаеш, че бех от службите и аз бех от този екип. И вика, знаеш ли кой ни беше началник? Към кой? Той вика, Атанас Атанасов. Той тогава беше шеф на БОП или какво беше? Това е нещо там по времето на Иван Костов. Беше началник на службата. Не познавам този човек, но това е истина, което казвам, безусловно. Каза го, защото е факт. Факт е, да. Да, това е истината. Факт. Факт е. Щяха ме сготвят, защото тогава Иван Костов по същия начин той ненавиждаше някой да е срещу него по този начин. Просто ненавижда. Те са такива типажи. Но се появи царя, като си спомнете, и той отнесе всичко. И тогава всичко замина. Това ми каза и той. Появи се царя, замина и ние се отказахме.